Bravo, vivo, Joanna, Beverly, seconda. Ecco vivo, Amelo vivo. Bravo vivo, bravo Joanna. Dami и господа, ladies and gentlemen. И сега баланси с топки, балансист. One dolphin with two balls at the same time. Един delfin с две топки. Йоанна се готви, Йоанна is preparing herself и показва, че е талантлива. Много ще се види талантлива. Заслужава присъди, влизай се пост. Добре. И Йоанна. Браво на Йоанна. Сега, обърнете внимание на кулата или стълбата на сцената. Там след малко ще се изкачи треньорката на делфините с риби в ръце. Рискован момент за нея. Скоростта е голяма. Трябва да са внимателни и да я пазят. Ladies and gentlemen, pay attention to the order on the stage. A risky moment for the trainers coming up. The dolphins have, this is very important, they have to protect the trainer. Да видим, let's see. Внимание, attention. Сега, Йоанна, браво, Йоанна. Беше много прецизна, Йоанна was very precise, and she deserves a generous reward. Заслужава щедра награда. Сега. Искам всички в залата да внимават, всички, особено смелите, подчертавам, смелите, ще дам шанс, уникален шанс за вас, за някой от вас да се срещне и запознаят близо с делфините. Айде да виждам ръцете високо. Високо, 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 може всички да вдигат, който има късмет, ще го получи. Ladies and gentlemen, we need help. I'm looking for a brave boy or girl who wants to lead the dolphins. Raise your hands. Нам нужна девочка, може и мальчик, у кого желание.